Добро утро, хора. То не е много за добро утро, защото 11:33, аз се събудих още в 10:15 и ето ме от невероятните, непрестанни звуци от кучето, което отсреща на терасата. То просто не спира да лае, коли бибиткат тука, вместо да се изчакат, буквално да изчакат една секунда, те и се бибиткат. И постоянно има клаксони, постоянно. И се чудя аз какво става. Идвам тук в кухнята с идеята, ще направя чай, ще почета книга, навънка едно хубаво време, ето, пече слънце на терасата. И сега ще ви покажа всъщност. Той има пазар, има някакъв пазар. Погледнете колко чадър има по цялата улица. По цялата улица. Ето го и кучето. Не знам точно какво ще си купя. Имайки предвид, че аз нямам зехтини, нямам оцет, нямам нищо. Не съм си взела. Умишлено съм си взела, защото чакам университета да ми издаде карта за да мога да ям в университета безплатно. Да, гърците дават безплатно ядене на студентите, което е супер. И едновременно с това тяхното образование дори не е платено. Ако ме впечатли някоя, много ме впечатли някоя маруля, ще си я купя и просто ще се наложи да си взема. А после излизаме и отивам да хвана автобуса, за който вчера си платих. Тук има дрехи, малко като в Каблешково пазара, но е симпатично. Много народ. ПТП. Правихме ПТП. Има много хубави неща. Има яйца от гръцки кокошки, щастливи кокошки, предполагам, и ще си взема вероятно ягоди на 3 евро, ма толкова едри червени ягоди, че сигурно не се виждам такива. Има маслини, има много маслини. Имаше магазин за риба, но просто не е много удобно постоянно да отварям тази камера. Ето, аз ви казвам, че малко като на Каблешково пазара, но ми е безумно приятно ми е да бъда тук. Просто не мисля да влагам пари в... О, тук има хубави сутиени. Пари в това, защото университета ми ще започне на 19 вероятно. Все още дори не е напълно потвърдено. И така, българин в чужбина пази пари. Но аз вече си харесах една книжка за чантичката ми, така че вероятно ще я взема. Тя беше 8 евро. И беше зелена, много ми хареса. Много обичам зелено. Пазарът приключва, така че се връщаме назад. Вероятно ще взема ягоди. Добре. Един човек възикаше. И тук също има хубави ягодки за 3 евро. Но сме доволни. Ето го моето пазарче. Специално звънах на баща ми, който е по-запознат, да го попитам всъщност кога е сезона на някои плодове тук в Гърция, защото не ми се яде нещо извън сезона, а пък ягодите изглеждат превъзходни. И той, разбира се, там го обсъди с негов приятел, защото пиеха чай някъде в София. И ми каза, че сезона на плодовете в Гърция е all the time, в смисъл през цялата година. Лимончета. Много са яки. Колкото той е по-голям от ръката ми дори. Огромен е. Така че ще го ям една седмица. 2 чушки. Просто защото кой не би искал 2 чушки? Аз много обичам чушки. Ами хайде да ходим да сменим чантата, да загнем камерата и да тръгваме към манастираки, където ще е още по-яко, но предполагам ще има много джепчи, защото ето така беше от народ и затова ще изляза така, че да мога да държа всичко по джобовете си, които се затварят, а не с някаква чанта, която ще ми на гърба и постоянно ще се притеснявам. Така че доста ми е тъжно, че вече не е топло. Даже ми е студена горната устна и носа. Да. Да ви е интересен. Чакайте да не сливаме жената. Много странно казва в Гърция. Има хора по къс ръкав, има хора по потник, има хора така, има хора с палта зимни, има хора и под рокли. В смисъл не знам как се случва. Чакайте сега да ви покажа. Да, ето го президентството. Уоу. Има хвърлени цветя, включително не знам дали се видя на земята. Аз мисля, че ще си сложа зимното яки, защото много духа вятър и той е доста студен. Но да. Ето тук
улица. Но ние не завихме към нея. Не знам защо вчера май завихме към нея. Няколко минути по-късно. Хора, много студен вятър духа. Няма как. Човек да не се окачи. Нищо, ние сме с кафето и като слезем ще е много горещо и няма да мога да бъда с това яки. Все още не съм отишла до морето, между другото. Все още не съм отишла на плажовете. Оле. Ето го манастиракито. Кучица. Някакъв човек с 3 кученца. Значи, докато съм на Гърция, със сигурност ще си взема някаква рокля. Не знам кога ще стане това, но сигурно когато наближи лятото, защото на мен все още ми е доста студено и още съм с зимното яги. Като тук има пак някаква забележителност, която... Правих си wishlist преди 2 дни максимум. Ето на там горе мисля, че ще се отправим сега. Пуснал съм си на часовника да ми брои колко ходя. Но да, не мога да ви го покажа, защото се разлия кафето. И написах, че много искам да намеря ателие на художник и бам! Тук що го намерих. Някои нещата и самите намират. Така, мисля, че тук тази улица е задъдена и мисля, че трябва да поемем насам. Много е красиво, слънчево. Ако знаете как съм се накачулила, якито съм си вързала на кръста. Ужас. Но камера нося, телефон нося, кафе нося, чанта нося. И така, няма как. Буквално, ако се смея, ще видите, че се включва тази камера и изключва през минута. Но това нямаше как да ви го покажа. Нали? Невероятно е. И тук има една невероятно красива маца. Оле, че си хубаво! Но ти не се виждаш на камерата. Чакай да ти покажа. Няма да я притесняваме. Всеки има правото да си почива. Еми, не сте готови. Не сте готови да ви покажа това. Момиче, което свири на арфа и пее. И аз не съм готова. Понякога се чудя, човек може ли да дойде изобщо подготвен за нещо подобно в Гърция? А сега нека да мине. Хора, чакайте да ви покажа улицата на там. Сега съм на остров, без всъщност да съм на остров. Ето го. Малката госпожица, която въдворява някакъв контрол. Безумно сладичка и седи лае. Аз си говоря, но тя не ме отразява. Тя е взета с това да бъде лидер. Така че... Буквално има вайб на остров. Аз просто съм в Атина. Това мисля, че е френски. Почти съм напълно сигурна. Боже, някой ми беше казал, че ще направя някакъв такъв хайк днес, нямаше да му повярвам.
Но е супер. В момента е супер. Не знам дали има на къде да ходя натам. Или това най-високото и не мога да се кача по-нагоре към тази крепост. Но ето там има хора всъщност. Как да не мога? Трябва да мога. Така, let's see. Хора, представете ли се, че някой живее тук? По тези пътеки. Просто е безумно яко. Казаха ми, че реално мога да се кача там горе, но това май е входа за Акропола. И не знам защо, но каквото и да правя, стигам до Акропола. Буквално каквото и да правя. Все още ориентирам се, но не чак толкова добре, но каквото и да правя, стигам до Акропола. Сега, моята мисия е, освен да ви покажа тези кактуси, които са жестоки, и тези жестоки цветенца. Може би няма да се качам там горе, но искам да се намеря някакво слънчево място, където да мога да седна да чета книга и да ям гледка. Защото, нали знаете, аз съм от българите, които не пушат, съответно, но ще извървя половин час на горнище, за да отида моите приятели да изпущат една цигара и да се тръгнем. Шегувам се, но да, някакси искам да има гледка. Защото вижте колко добре стои. Няма значение, тук няма къде да оставя. Ще видим. Ако мога да намеря къде да чета книга, която в момента ми е на корема, между Анцуга и корема ми, ще е много добре. Хайде! Ето тук пише One Love. Да, това е единствената моя любов. Даже го пише и на лилаво, с лилаво. Защото това е Гърция. Ето ни пак на слънчице. Не намирам локация, къде да седна да чета книга. Но съм на 12 минути от офиса, в който трябва да посетя днес. Така че това е прекрасно. И просто ще намеря някъде да седна на слънце. Така, след като почетахме книга до Акропола, за косата и отиваме да си взема картата до един офис и после може би ще отида до Джамбо и после се пробирам, защото ще започна да се стъмва, а пък аз внимавам в колко часа съм вкъщи в интерес на истината, въпреки че живея в много сейфти арея, така че няма да има особен проблем, но ще видим. Но ще походим доста до Джамбо, защото е километри 600 метра, така че ще походя половин час до там, а сега ще походя 15 минути, така че... Здравейте! Виждате ли колко съм мазна? Да, това е от защитата, която не поднових. Това направих. Сега, влога приключва тук. Бяхме на пазар. Бяхме в много хубав Атики, мисля, че се казва. Neighborhood в Атина, точно под Акропола. И после отидохме да си взема една карта. Оттам не снимах и после се прибрах, щях да ходя до Джамбо, но реших, че няма да ходя до Джамбо, тъй като започна да се стъмва и дойдох до вкъщи, оставих си нещата, огледах малко от тук района, се разходих, защото е много приятно и сега съм си вкъщи, взимам душ и после започвам да си правя едни списъци. Така че влога приключва тук. Ако някой ден реша, че ще снимам какви списъци правя, с какво се занимавам и какво се измислям да правя, ще го кажа. Но, ако някой ден реша да снимам такова видео, за сега чао от мен, ако ви харесва второто ми видео. То дори не върви да ви кажа, ако ви харесва съдържанието ми. Но ако ви харесва, ако ви допадам по вайб, ако си мачваме по енергия и ако ви харесват тези хаотични приказки, прикрепени с някакви свежи кадри, може да се абонирате за този канал, който се надявам да има бъдеще. И така, между другото, всъщност, ми се ще да прочета нещо от книгата, която чета. Аз вече казах коя е. Изворът на женската сила. Чета и още една. Сега ще я покажа. Ето тази, Проницателят. В общи линии се обяснява как трябва да имаш, как имаш нужда от нова гледна точка. Сега ще ви прочета. Аз ще ви обяснявам. Нещо много интересно, поне на мен ми се стори такова. Единствено подарените от мъж скъпоценности те правят по-силна, купените от теб са само красиво украшение. В тази книга се твърди, имам още да ви прочета, но да ви обясня, че мъжът трябва да купува
бижутата ви или каквото и да е, ако вие ги купите, няма да ви донесе толкова тази женска енергия и този обмен на енергия, колкото просто ако вие си ги купите. И наистина, когато ние си ги купим с украшения, още повече, че фамилните скъпоценности носят енергията на рода. Имайте предвид, защото мама е носила това пръстенче, но това е, нали, в книгата. Просто ви споделям, може да ви падне съдържанието. За сега доста ми харесва, леко се чете. Ето колко съм чела от нея. И така. Чао, целувки, ако ви харесва, абонирайте се, кажете нещо хубаво в коментари, кажете какво ви вълнува, какво четете, какво ново сте открили. Аз днес видях китайче, което спи и това беше най-сладкото нещо, което съм виждала. Пратих го на всичките си приятели. Да кажа, че това е най-сладкото нещо, което съм видяла днес, въпреки че галих 3 котки, така че